Мярката за неотклонение на 64-годишния Хюсейн Хаир се гледа в късния следобед днес в зала номер 7 на окръжния съд Хасково. От окръжна прокуратура поискаха мъжът да остане за постоянно в ареста, въпреки че не са сигурни в вината му. Няма как на 3 дена да бъда категорична в това има ли вина този човек, няма ли. На този етап е достатъчно да има обосновано предположение. Според мен то е налично. Хаир беше задържан на 19 април на граничен пункт Капитан Андреево. В управлявания от него камион бяха открити над 402 кг хероин за близо 17 милиона лева. Дрогата е била скрита в тънки полиетиленови ленти, фабрично поставени в спални матраци. Мен се струва малко нелогично такъв скъп товар да се повери на човек, който няма никаква идея за него, тъй като съществува опасност от някакво негово своеволно поведение по пътя, което би поставило под риск този товар. Все пак тези матраци имат тегло и превозното средство се тегли преди и след товарене. Все пак разликата е 400 кг, тя никак не е малко. Другото, което така е някакво съмнение, е част от това обосновано предположение, обстоятелството, че шофьора е минал точно между двете смени, тогава, когато се сменят самите митнически служители, в момент, в който се предполага, че те ще бързат, ще бъдат по не толкова прецизни, колкото обикновено. Подсъдимият заяви, че е невинен, а адвокатът му, че е жертва на престъпление. Той е в шок от това, което се е случило. За първи път вижда такъв вид наркотично, въобще наркотик. Той не е наркозависим човек. На 60 години с 3 малки деца, тъй като се е оженил в по-късна възраст, грижи се за семейство си и се счита човека абсолютно невинен и се счита, той самия казва, аз съм курбан на тая цялата работа. По време на заседанието стана ясно, че пратката с хероин е пътувала над 2 седмици от Иран до България. През това време камионът е нощувал на няколко паркинги и е минал през 3 рентгенови проверки на границите в Азербайджан, Турция и България. Дрогата е открита едва на третия път от българските митничари на Капитан Андреево. Вие чухте днес от неговите обяснения, че няколко пъти са ги слагали, са ги връщали, са ги слагали, са ги връщали. Те не са били убедени нашите митнически служители, но излиза, че най-добре са се справили с задачата. В България превозното средство и шофьорът му са чакали 30 часа до проверката.